Така, здравейте на всички, аз съм Феники, днес правя клипче, което ще ви науча как да играете Майнкрафт, нали, по-точно PvP на Майнкрафт и как аз го правя. Тук до мен е един приятел, така, и той се остава АФК, мисля, не знам, така. Единственият хубав начин за едно добро комбо, което аз мисля, че е добро комбо, ето така, и не спирате и си местите целият екран. Нали, напред-назад. Второто комбо, което аз обичам да правя, ето така, да критвам. Ето така. Бой, така. Това е много хубаво комбо. По една хубава причина, че критът означава, че можеш да надхвърлиш даден лимит на удар. Например, ти удряш за половинка или едно сърце, не знам точно за колко беше. И той, нали, кажете го, не умира по-точно. Повече демидж му вкарвате. Така, и сега ще пробваме това комбо, което ви показах. Ето, само да, ето, виждате ли го? Ето, крит. И не го оставате. Така, и ще трябва да щупим листата, защото е АФК. Това човек. Айде. Гледайте го, човек. Не се оставя АФК. О, да, и играем SMP сервера, който казах, че ще играем. Това, както вече казах, е един приятел и той си остави броните. По-назад е спална. И да, друг път ще покажа клипа. И сега, нали, ще направя клип как изглежда спална и такива глупости. Сега, друга част от начините за PvP е просто мъскане едно в едно. Ето така, нали, да се мъскате едно в едно и без да правите ето такива лупинги, като например на мене. Ето това е много хубав лупинг, ето така. И само се движите и той ако бърка в честа и ето така изглежда. И да правите така. Просто не го оставяте. Ето така. И сигурно сте с дъма брада или каквото там, нали, сте с каквото оръжие ви даде играта. И ето. Ето. И сега ще спирам клипа. Така. Ето го. Само да го убия, че ме писна. Той нещо се заеждаше, че е по-добър от мене, сега се оставя ФК. Откога ли ще бъда убит? GG, майт. Така, ето го. Да. Надявам се сега. Да. Сега ще снимаме втора част, само да паузирам клипа и чао за сега. Друга част от начините за PvP. Аз съм влязъл в един сървър. Така. Само да наместим хубаво камерата. Така. Начина, ако сте на малко и свикате, то ще му биса. И нали се мъскате едно в едно, ето като той чакай тук. И той ви удря за повече демидж. И вие скачате и правите така. Ако не можете, като мене, ето така, веднъж на едно блокче, може да направите ето така, нали? И започвате. Само спамите блокчета. Ето топи чакато там седи. Така. И сега ще покажа начините за PvP, само да не умра. Няма ли някой да ми помогне? Няма някой. Така. Айде, кучи. Shift кликна. И като дойде достатъчно близко да мога да го избутам. Така, аз съм на по-хубава платформа за това спъна. По някакъв неописуем начин успях да си спаса живота, което ме кефи. А сега трябва да се гатна. Това ще отиде да се бие срещу, нали, врага си. Ето, спамите. Ето, успях да го победа.
Ако не можете като мен на PvP, не знам. Просто тренирайте с това. Мислите ли, че съм го постигнал за една вечер? И беше така. И да печага то от моят тим, тъй че го оставам, нали, няма да се биеме с него. Така. Аз за колко мислите, че? За колко дълго време мислите, че успея да се науча? За доста преди. Знаете ли колко пъти са ме убивали по най-тъпия начин и нелепо? Ето, лупинг. От другия тим. Мене то как се върти, добре. С килаура, аха, GG. Заснет, пичага, заснет, айде. Как вам репорт everyday. Не така бате да спами срещу той е зад мене. Или аз съм лагнал, или той просто си беше килаурата. Но не ми се стори да съм лагнал, тъй че килаура гъгъл мейт. Така и би трябва. TNT зайка, давай. Давай, момче. Тудът. Добре. Това само да излезе бата и да се заклещи в тази пажина. Ще го изненадам подобаващо. Така. Сега скачаме на ето пичага и там. За сега дано да ви харесват PvP техниките, които ви показвам. Просто стара се колкото мога, не съм един от най-добрите. Гледайте, защото съм гаден. Това отмотри. Педра, скоча му се биеше, кой ще пише? Кой ще биеше? То лъгнал, нали, батите гич. Търът. Чакам някой да ми скочи. Ето вип. Ето. Ето го. И винаги бъдете от тази страна, с която не може да ви бутне. Блъцки. Или просто се въртете като мене, като от. Така то ще го пребем. Апа. Сладур, мами. Ела тука, куче. No, Charlie, no!